Технически университет Габрово. Традиции, иновации и качество в инженерното образование. Казвам се Иван Иванов и уча по специалност комуникационна техника и технологии. Избрах Техническия университет Габрово заради хубавата материална база и лаборатории. Това ми помогна много да науча много неща по моята специалност. Комуникацията с преподавателите е много лесна и достъпна и винаги може да разчитаме на тяхната помощ, като ни е нужна. Казвам се Кристина Стойчева и съм асистент към катедра комуникационна техника и технологии в Техническия университет Габрово. Аз съм доктор Красен Ангелов, доцент към същата катедра в университета. При нас предлагаме иновативно съвременно обучение по специалност комуникационни технологии и киберсигурност. Ще се радваме да бъдете наши студенти, тъй като специалността е перспективна и това са технологиите, които се развиват най-бързо в световен мащаб. Очакваме ви! Технически университет Габрово. Кандидатствайте при нас. Очакваме ви! За повече информация посетете нашия сайт www.tugab.bg.